Здравей, да се представиш с няколко думи. Аз съм Павел Велчов, съм от Старбишнов и съм ръководител на читалището Яко Ронков от Старбишнов. От колко години се занимаваш с читалището? 22 години. Работиш с децата? И с децата, и с възрастни, не само с деца. И имам повече груп с деца, които танцувам. Танцувам и български, танцувам и нашите бананските игри. Имам мъжки хор, пеим. Па от читалището събират и църковния хор, тук се правят репетициите. Преправям песните на литургия. Имам група, която правим театър. Разбира се, на нашия диалект. И покрай тези неща правим малки спорт. Имам тенисна маса. Браво. Сега имам първия конкурс на кендама. И за децата, разбира се. Правим тако, с каквото искат децата, за да бъдат тук. И най-важното, децата да и драк за той да ти правят и тогава и драк той да правят, се преберат. Какво ти дава сили и толкова години да работиш за каузата за запазването на общността? Силата е тъж, че той съм отранал в къщата. Родителите. Аз тук съм се отранал, тук съм с Белобешнов. От Мънен моите учители, аз съм имал учител по музика, Яни Братилов, от него съм научил да свира на акордеон, професорката Герголов, ние сме учили да пеем, там съм бил първия хор и той да кажа, но той ми дава сила, ама той не сам, той малко бадно те дава сила, той съм се отранал, друг не знае, той ми харесва да правя. Колко деца играят в паукенка? Горе-доле имам около 80, тия са и наш по-малки, наш повише, и тия има власте и се уменева броя, ама те на около 80 от Адет Фест. Не са малко. Да. Добре, какви са сега най-скоро, какво предстои като културна програма? През 7 дена, на 22 имам 20-та едиция на фестивала Яко Ронков. Този международен фестивал. И фалми се следуват от България. Тия по-често пъти са вадил на този фестивал. Имам от Унгария, от Сърбия, тук от нашата околина имам от града от Семиклуш, от съседните села. Имам маджере, имам сърб, лайса. Да. Деца тук. Шваб имам. То в какво се състои фестивала? Песни и танци. Песни и танци, да. И сега по-ново в последните години ние правим и малко такова за традиционална ястия. Да. Какво се правят тези жените, имам група жени, които и драк да готвят и по-много се правят да обадат теста, защото тук, които дойдат на този фестивал, те имат възможност да закусат малко, да бъдат точно смак, точно с ябълка. Да. Те са традиционалните работи, които се правят в нашата кухня. Да. Успех желая на всичко, което правиш и успех на фестивала. Благодаря ви. И покрай тези неща, всяка година имаме и по-намалена книжка на нашия диалект. Да. Вързана за нашата история, за селото, за каквото му дойде идея. Последната е била за името на този, който носи Карл Телбизов на този културен център. Сме имали годишнина и сме направили една книжка с ние делове от Банасия български гласник. Направили тази книжка. И тако справя. Да. Направя сам танци и песни. И книжовна дейност. Да. Издателска дейност.